Това е Gym Hub България. Аз съм Боянеца. Днешната тема – креатина. Тема, която все повече се коментира и получавам все повече въпроси относно креатина. Реших днеска да направим това видео, за да може да изясним как се използва, кога се използва, какви са дозите, за кого е подходящо и за кого не е подходящо. Има ли някакви странични ефекти и естествено да споделя своя собствен опит с креатина, тъй като той е присъствал почти през цялото време на моите подготовки като състезател. А какво всъщност е креатина? То е естествена молекула, която присъства в човешкото тяло, като се синтезира в черния дроб и бъбреците и се складира основно в мускулите. А всъщност креатина е съединение от 3 азотосъдържащи аминокиселини. Креатина всъщност е естествен компонент в нашето тяло, който може да се набавяме естествено от храни, като предимно се съдържа в червените меса. А как всъщност работи креатина в тялото? Когато го консумираме, той зарежда нивата на креатин фосфат в мускулите, които от своя страна позволяват производството на АТФ или аденозин трифосфат. Това е основната молекула, която дава сила при кратки интензивни натоварвания. А какви всъщност са ползите от приема на креатин? Повишава силата и издръжливостта, повишава мускулния растеж, подобрява възстановяването и също така може да има благоприятен ефект върху когнитивните функции, когато имаме дефицит. А ето един интересен факт за креатина. Направени са научни изследвания. Събрали са 2 групи от хора, като на едната част са давали креатин монохидрат, а на другата кухи добавки с цел плацебо ефект. Забелязва се, че в групата, която приема креатин монохидрат, има повишаване на силовите постижения за горната част от 4,4 кг, а за долната част от около 11,3 кг, спрямо групата, която приема плацебо добавки. Тоест има реален ефект върху силовите постижения в тренировките, което съответно води и до мускулния растеж. Това нещо се смята, че се дължи точно на факта, че креатина повишава креатин фосфата в тялото, с което се произвежда и повече АТФ или аденозин трифосфат. От кого всъщност може да се приема креатина? Креатина може да се приема в доста широко спектърна възрастова група от хора, както при жени, така и при мъже. Естествено, той е нужен в по-големи количества. По-високи дози на креатин имат нужда хора, които имат силно физическо натоварване. А при хора с слабо физическо натоварване, креатина има нужда да се приема допълнително, само при хора, които не успяват да си го набавят чрез храната. Но при хора с съпътстващи бъбречни заболявания не трябва да се прекалява с креатина. Затова е хубаво при такива ситуации да се консултирате с лекар. Най-важният въпрос – колко грама креатин трябва да се приема на ден. Препоръчителната дневна доза на креатина е от 3 до 5 грама. Може да се направи и зареждаща фаза, която се изпълнява от 4 последователни дни с по-голям прием от около 20 грама дневно. След това се прави поддържаща доза от 5 грама дневно. Този случай е когато искаме да заредиме депата на креатин и в последствие само да поддържаме. Има ли най-добро време за приема на креатин? И всъщност, дали е по-добре да се приема преди или след тренировка? Или пък в останалата част от ежедневието. Аз лично го приемам преди тренировка, за да се възползвам от напомпващия ефект на креатина. Ако го приемаме след тренировка, пък той ще помогне за възстановяването на мускула след натоварването. А ако го приемем в останалата част на ежедневието, ще поддържаме едни депа на креатин, които ще ни помагат както за когнитивните умения, така и за възстановителните процеси в тялото и тонуса на мускулатурата. Така че, кой точно момент ще избереме, това вече зависи от нас. С колко вода трябва да пиеме креатина и трябва ли да консумираме повече течности, когато го приемаме? Бих препоръчал, че при начинаещия е хубаво да се приема с 200 до 300 мл вода, независимо дали ще бъде на прах или на капсули. А ако имате повече опит в залата, може да преминете и на драй скупинг, както го приемам и аз, но тогава има опасност за раздразване на стомаха. Така че тук вече трябва да го приемате по свой усет. Има ли странични ефекти креатина? Креатин е добавка, над която се правят проучвания повече от 30 години. Доказано е, че няма силно изразени странични ефекти. Проблем може да се изрази само при хора, които имат съпътстващи заболявания с бъбреците или някаква дисфункция в тяхната функция. Колко дълго може да се приема креатина? Няма доказани изследвания, че той има натрупване и трябва да се спре в някакъв даден период от 1, 2, 3 или 5, 6 месеца. Креатина може да се приема постоянно. Когато го приемаме и имаме зареден в мускулите, ние го използваме с силовите тренировки и така се изхабява. Тоест, постоянният прием ни дава постоянна сила в тренировките, без да има натрупване или нужда от почивка. Каква форма на креатин да приемаме? Тъй като в момента на пазара има доста видове креатин, дали ще бъде креалкалин, дали ще бъде
трикреатин, дали ще бъде етилестер или другите разновидности, в крайна сметка се е доказал най-вече креатин монохидрата като добра цена и като добър ефект. От моя лична препоръка, креатин монохидрата е най-добрият вариант за креатин, който може да изберете. Ако търсите качествена добавка, Trek Nutrition предлага микронизиран креатин, който се усвоява по-добре и не дразни стомаха. Така че може да се доверите на качеството на Trek Nutrition, като влезете в сайта и разгледате пълната гама от продукти и естествено може да се възползвате от нашия промокод GYMHUB20, с който ще получите цели 20% отстъпка на всичките добавки. Така може да се възползвате да се вземете и креатина, който може да стимулира вашия мускулен растеж. И ако същевременно, докато качвате мускулна маса и изграждате сила, искате да изчистите и контролирате мазнините в тялото, тук идва наред нашия Fat Blaster от VG-Subs. Перфектната добавка само от натурални продукти, която помага както за горенето на мазнините, така за изхвърляне на водата и за намаляване на апетита. Комплексна добавка, която е геймченджер в влизането във форма. Кода за отстъпка в сайта на VG-Subs GYMHUB10 в комбинация с креатина, тези две добавки гарантират изключително добри резултати, както в покачване на мускулна маса, така и в горенето на мазнините. Така че не се колебайте и се възползвайте. Абонирайте се за канала, напишете един коментар. А ако искате да покачвате мускулна маса, както разбрахте, креатина е основна добавка, която трябва да присъства във вашия суплементарен стак. Ако искате по-бързи и ефикасни резултати в залата, не се колебайте да ме потърсите в социалните мрежи, където ще обсъдим как да работим заедно за постигането на вашите цели в залата.